Майнкрафт и снимам видео. Опс. С звук ли? Да, със звук. Ама без камера, защото не искам. Между другото си щупих пейката. С гъби. Гъби ли? Аз мислех, че са охлюви и ги убих. Точно. Гайс, не знам какво да правя този епизод. Утре ще снимам Roblox 99 Nights. Който знае, знае. Знаят само абонатите. Вече, никой стих да. Моквай. Не му обръщайте внимание. Там на откачалница. Аз просто не че. Откачалница, момиче си. Окей. Yeah, you're fanboy. Ау? Ще се видим, когато почне 99 Nights. Тогава не знам какво ще правя. Хора на играта, че да знам. Ще да кажа другия месец, ама какво ще кажете на 17 юни? Мисля, че е идеалното време. Сега. Чакайте само секунда. Айде бе. Фак. Настройки. Да, сега с читове мен не ме гледайте. Винаги е ден. Така. Хора, играта, не знам кога ще е, ама утре на 99 Nights. Хора, играта, че е на 17. Мале, какви гадняри. Да. Айде. Май трябваше да се следи горе. Фак! Хелло, зомбица. Накъде ходя не виждам. Не, фак. Но, фак. Нещо. Ей, така мога ли да ходя? Не, ще врасна някъде. Не знам какво да правя. И разбрахте. Че кажа там смотаните думи. Това е. Абонирай се за мен, цъкни камбаната, лайкни видеото, нека стигне до повече хора и да дам още какво да кажа. Така че чао!